България. 12-та година дойде България. А в 13-та година бегаме от Гърко на Загори тогава. Така. И тогава какви събития стана така, ако помниш нещо от 12-та, 13-та година? Тогава 12-та година дойде България. Вече България вървеше от тук. Сърбите тук в тази Перинска Македония замина България тук. А оттатък Вардарска Македония вървяха сърбите. Оттам. Така. Гръците се чува на морето. Тие Фердинанд го нападат, но не са прави го нападат. Фердинанд презе Одрин. А я чутах тук този вестник се, това Иван Дърдаров не беше. Те се пали вестник, че тие са нашия лъв. Презе тогава, казува за Одрин. А Одрин го презе Фердинанд. Цар Фердинанд го презе Одрин. И сега като Турчина тук встъпи, турския аскер не направи никаква пакост тук. Не, встъпи си доброволно. Той си призна, че дошло време да се вземе Македония вече и да се опира да използва. Турския аскер си встъпи свободно, никаква пакост не направи, когато встъпи. А Баши Бузуко направи пакост. Имаше Баши Бузуко, ти не прави пакост. И сетне той замина. Те се събрали в столовете там да решават държавите. Така съм слушал я да види колко жертва е дал през тази война тук. Така. И дай, че сръбите са дали, така слушам се казали, че на 10 са дали жертва. А България дала на 150. Защото България, като вървява тук, Одрин се падна на България. Одрин България, българските войски окупирава Одрин. Агненски така, утре така, цяла зима го държава. 6 месеца го държава Одрин в обсада, българските войски. А сръбите и гръците не разбра нищо. Нищо не разбра. Това те са били наготово, не? На готово, да. И така де. Така. Така го разбирам. И всеки една стол на зелената маса там, да гледа колко жертва се дали. А българските войски в България държа на 150. Сърбите на 110, гръците са дали никаква жертва. Ти сте човек там на морето да не дойде Англия на помощ, да дойде нещо. Така. Всякото стана така, Русия е много поделила така, както е сега. Добре, Фердинанд накандисва така. Накандисва така, защото той е дал повече жертва. И сега Фердинанд иска да вземе Солун. Иска да вземе Солун, я знам. Фердинанд Солун. Добре, ама сърбите и гръците па накандисват така. Надават. Фердинанд викал, как така, сели сме една нива точка, и аз съм отшъл да държа с 10 души чечи, а вие сте дошли по един там. А да делим жертви. Да е по барбар. Това не може да стане за никак така. Ама Русия определила така, ама я сега де. Я сме дали на 150, вие не сте дали никаква жертва, кръсте. Вие сте дали на 110 тук. И да делим земята заедно. И накандисва така. И Фердинанд взе да готви тук фронт на Гръция. Бяха гръците изпревари датата, която тя ще отвори войната. Нашите войски забегават тук и ние бегаме. Отдолу ние села Алебело, за гърдите бегат нагоре и ние бегаме от тук за Чепено да заправя. Гръците вървя до предал. След тия, там не мога да знам. Тие нашите казват, че нашите са заградили, а нашите те отцепили тук. Една част от нашите войски зали оттатък
из Курица нагоре планината и дали изпод Даяна планината отгоре. И тук на джамията, нашите седаите на джамията били изморени вече войските. Събрали се коси да спочитат там. Скъпали там, седнали, отседнали. Панчите, властите, лобските власти, превели гръцките войски отгоре, из планината и изпреджан, и са там, и може да са два превода там, горния превод и са геове, там един превод има от граница навън, и долу има един превод на долния край, на Башмандра, долния край, на реката. Да. И горния превод дали гръците янали горе и леви на Полижан. И Полижан право надолу, нашите войски, стари говорарите, по-долу има поля, там го викат джамията. Там се събили вред. Они се були, те се нанада. И гръците янали горе, ура! И викали жито. А 8 нощ се слушали, как са рукали гръците, жито! Жити керче ура, Ура, това на гръцки. На гръците, и там се бе станало голяма жертва на наши войски били. Една част гръци там нападнали нашите войски, а една част дали гръци през партията на Чало. Начало и оттам надолу, на Дъгата поляна, след долу на Ленишки, на горния край, и нашите войски, които изтърпали, които останали живи, па там на Полижани изтърпали па. За бегате долу. Ти на Нишки, там тули па посие, и нашите жертва дава. След остъпи веке и ние бегаме, в Чепело се заправя там веке. Ти го помниш това? Помня, в Чепело. А па нашите тия гръците предал са ушли, след това чуйте в вестнику, че гръците го имат в нейната история, когато бил цар Костадин, го имат, че да предава било гръцко. За нашите казулчи и са заградили там, напредали са и заградили. Те това не могат да е верно ли, не е верно. И казава, че нашите войски дошли са горе от София, стари войски, заградили са шопи там. Както и те веке, там е заградили веке. И там веке гръците се предали там веке и се върнава там надолу. Тук веке дошли веке на гръците искали да турят границата тук тук на това. Тук на Еврокопското ли някъде ли? Тук на Банчен. На Банчен си искали да... на Банчен. Дошло европейска такова... Намешали се са уния големите отгоре. Европейска такова са дошли да гледат да китира границите. Тие рекли, дошли английци, французи, дошли рекли, тук не позволява за граница, вика. Позволява границата, да е там на Сърб, това тирия границата на Лебево, там това Сърб, тогава е. На Либотуш. На Либотуш, там, това е границата. Така е. А тук 12-та година, когато е било, имало ли е масово бегство тук от за Юндула, на така Стара България, каквото го викат? Къде? Стара България. Стара България. Я го разбирам така, че Стара България границата е било Юндула и Родопите надолу. А това тук е македонско. Македонско. Македонско е било. Това е македонско, да. Места е границата за Македония. Аз съм слушал от наша баба Велика. Юселата вика, я бях дете, както не качи на един вол. Вол и тие това, що сбра, покашни на това и онова, тие накачи на коне, а па ние като деца
мене ме качи на един вол и от тук вика на Юндулата в Стара България. Значи това не е българско. Онова е българско, татик, от Юндула на така. Онова това Македония е тук. Това е македонско. Това Македония е тук. Границата била, когато Русия освободила България, границата била на Аврамово. Била границата. Аврамово, да. Така и я така го разбирам. А онова навън, това си била Македония тук. Аз си беше остана по турско време пак. Оти и аз си бие кълу. И аз си бие кълу. Как е така Русняко, като е дошъл тука, да освобождава България, не така? И това е българско. Ама оти е спрял в Горна Джумая и е турил границата на... Границата на Аврамовата. На Аврамово? Значи това тук не е българско, това е македонско. Това е българско. Тя освобождава България, не освобождава Македония. Той турчили си има карта. Той има карта. Той освободил България, а Македония не я дал. А Македония не я захвача, значи това не е българско, това е македонско. А Македония е тук. Значи уния са имали нещо на ум, че това не е България. Тие страни да освобождават, ама България е не Македония. Така. Турчина се отстъпи тук до Македония без никаква война. Не. Я да помня всичко бе. Турчина се отстъпи, Аскер се отстъпи доброволно, никаква пак се направи. Той предвидя, че е дошло време да се вземе Македония. Така. Той се окупирал, века, и Одър на македонски, и Одър на Парагода, той се окупира това здраво веке. Нашите българските войски удържали 6 месеца в обсада. 6 месеца цяла зима. И пролетта на 12 април, тогава имаше и песна тогава. Генерал Иванов съобщил на Фердинанд съобщил на генерал Иванов, го се вика там, ето държал там Одър. Какво ти да правиш, Одър не иска да го вземете. И тогава удари една голяма офанзива нашите войски и презе Одър. Презе Одър. Добре, седна Захара с сърбите, с гръците. Тогава в 16-та година тогава помирия 2 години, в 16-та година па стана война. Това 4-то отделение. Сърбите навлезли оттатък, ново корито оттатък. Струмско оттатък. В Струма оттатък. Така, в ново корито оттатък. Сетиврач. Сетиврач, там навлезли. Сега Фердинанд се чуди какво да прави. От тук гръците веке го гонят, оттам па сръбите седи. И обшъл пред Турчо, рекал така. Дойде пред тебе да се моля да не ме гониш. С сръбите гръците як се справят тогава. Сръбите гръците як се справят. Я решат да направим с тебе договор ти да не ме гониш. Ума Турчо много дни па разгона тогава. Турчо ми река преди, я нещата гонам, ако му стъпиш Одър. Ако не ми стъпиш Одър, ти те гониш сръбите, я те гоня тебе. И Фердинанд не виде, стъпи Одър. Така си отиде, толкова жертва отиде за това Одър тогава. Я помня всичко. Така. И какви далавери стануват политиката? Политика е пизда. Она вика, я нещата гоня, вика, ако ми ставиш Одър. Пазарлът си бе? Пазарлът си. И той видя, че не кире, ако не отстъпи, той ще го гони. А това Турчо река, що ми отстъпаш Одър, свободен си. Кой знае да се работи с сръбите? Кой нашите побарава Сърбия, тука, ние беме деца. И го взема горе на блат, да слушаме топовете грабени така на Сърбия. Превзея цялата Сърбия тогава. Цялата Сърбия превзея. Я така стана. Така? Я така. Я стана тази работа. И големи... Що вика, голяма какавела станал. Какавела стана голяма. Голяма какавела. След това си викам,
Македония е разкъсната на 6 места. Една част държи Италия, там някаква Адриатическо море, Сирия. Сирия се вика. Не. Не, това си е далеко, това е далеко от нас. Тук, в този Балканския район, който Македония е разделена на 3. Едната част се владее Сърбия. Тя се обособи вече като държавица. Сега нашия българин не пуща, това ще е за Апал, и Гръко не пуща, нова ще е за Апал. И Македония е на 3 дела, на 3 парчета. И всякой опина на него си. Според тебе, това има ли нещо верно в това? Или как да го наречеме, може ли така да се разсъждава, че това е наша, он вика, онова е наше, онова вика и това е наше? Има ли някой право да рече това? Виж какво? Ние, България и Македония сме един народ. И ние сме българи, и ние сме българи. Ама къде си, ако идеш в България, ако се кажеш, ако те пита къде си, аз съм от Нарковска. Ти си македонец. Да ви кажеш, аз съм от Разлог. От тия шопите нарукат македонци. Сами шопите нарукат македонци. Така. Ние сме българи, ама викат Шопия. И ние сме българи, ама викат македонци. Така. Сега според тебе, ние българи ли сме, или сме македонци, тук това край? Според мен, ние сме македонци. Сами шопите рукат македонци. Шопите рукат македонци. Кто се каже си от Рожския район, или от Нарковския район, значи си македонец. Си македонец. Така. Си македонец. Така. Това запишемо. Питай нещо за Гоце Делчев, организацията, дали се е борила за България или за Македония? Шопите, българите наричат македонци. Ти ти си бил вече макар и в юношеска възраст, отрасъл вече. Така, като си общувал с това, с комити, от ВМРО-то, Гоце Делчев, за какво се е борила? Яне Сандански, така да имаш някои впечатления, така да... Гоце Делчев, Яне Сандански и други, те се говорили за Македония. Така. За Македония. Ама сега, като се освободи сърбите и гръците и България, трите държави изгоният турчина от тук. И сега, като изгоният турчина от тук, не си направи сметка, че това е Македония. Ти си го раздали, ти си на тримата. Македония не искат да смитат, че е имало Македония. Раздали си го три. Една част на Гръция, една част на България, една част на Сърбия и така. Готова баници са лесно дели. А Македония, тук си е Македония. Добре, Гоце Делчев, оттам да разбереш. Сандански, ти за какво воюва тук? Ти се бори за Македония. Ти се бори за Македония. Да си е самостоятелна държава,
да си е отделно от България, от Сърбия, от Гърция. Как сега, пак ти кажа. Така, слушам я, слушам. И Ванчо Михайлов се бореше да проводи Македония и дека на България. Вие не знаете нищо, бе. Така. И бе, широкопа, бе, страшна работа беше. Ти пращава 64 души, четници избира в Гърция, Гърция изтрепа. А войводата беше Чехаланов. Ти го Байков имаше една история. От тия 64 души, четници в Гърция, само один се католицава. Иде тук, беше например една история. У Байков ти го видиш, те умре, тази история, вика, може да се разпава. Те разправяше там, къде са ме заревали, как гладували, къде са изтърпали гърците там. И тази история е прави. И в Сърбия пращава, това е нелегални. Направа пакост на сърбите, на гръците направа пакост. Обращава коли, обращава вагони. Като така, сърбите и гръците станават даваджи на обществото на народа. Казали, там, цар Борис не е бил там, а Фердинанд е бил там, баща му. Казали така, кажете на тази България да манат тия комити казува, направят ни пак да се обращат машини, убиват чеци. И да манат тия комити казува, ако не манат тия комити, Сърбия и Гърция, ќе прегазим тази България. Ќе прегазим казува. Ќе отворим два фронта. Оттатък ќе отворят Сърбия фронт, а Гърците от тук. Тази Гърция, тази България ќе прегазим, вика. Фердинанд рекал така, тази работа ќе оставите на мене, я ќе справя с него. И че той ще вечерта, той съобщава тук на сина му. Цар Борис беше син на Фердинанд. Рекал Фердинанд, днес във война така се реши, казува, сърбите и гръците ќе те прегазат, ќе видиш мак, казува. Да вземеш тия, които да иманеш, които не иманеш. Ако не иманеш тия комити, гръците и сърбите, така се реши днес и там. Комитите да иманеш утре до 8 часа, това да се ликвидира като това. И не утре, я поварех тогава, време бях в Угърта, варех на Кръжова, варех там на Микова Мики. Танас Пръшкови идел дома, па я му викам, Танас, да каже някаква новина. Ки ти кажа някаква Байбахов. Новина стана голема. Комитите вика, да става вече комитите падна. Танас и те беше четник тогава. Комитите казува, падна, казува. Екам, какво ќе стане страшно? Не е толкова страшно, казва. Военните взимат властта. Властта взимат военните, казва. Сега вика, дома, колкото имаше четници, казва, си се събрани в общината навсякъде. Всички села, комите, дето има всички до 8 часа за поета, да се съберат четците, да ги съберат в общината и да им вземат оръжието. И има оръжие. Така съм тогава. Па я му викам, дай помачи му, Танасе, я ще видях един свой, ко страшен свой дай бавали, ко свой бавал. Нека да се найдох, викам, на юрта се найдох, а това бай ми ялко се е премини с четнички деревни, шхили капа, шмайзер тука. Па отдолу викам и сметканицата, вред па войници вървят нагоре. Па и четници на войници. И нека да тук се измъкнала, имаше една Мара Бунева. Мара Бунева, голяма жена була. И една стран кой голям и вика, момчета, айде да се драва, вика, я си да вика и нема събрана веке. Това кажа и се разводих, вика. Как каза, Сара. Сара го дай това да е вадил. Я викам, това съй не е ново това съй. Не е ново. И аз ти казах, какво да се казах, и това съй
се излезе, напълно се излезе това събитие, не е на празно, който го видях това събитие. Извърши се. Извърши се това събитие. Извърши се това събитие. Така. На Аврамово там, на границата. Вестнику Народна воля, четеш ли от качат пак? Я го я тук. Тук ли? Да. И така учила не употребяваш? Чета учила, не мога без учила. И че не може, не те слуша ги угодно. Четях, като си бях една мала, четях без учила. А тук отидох, като не мога без учила. Това. Така, Народна воля. Пиринска памет. Памет. Пиринска памет. При турката. Аз правя много работи. Тебе не турмози нещо, че си в партизанска каща. Тук ли? Не те турмози, не много. Това да говориш. А иначе тук нещо наложиш ли интересно в този вестник? Така, като го четеш, според тебе, това верно ли е? Не е така, ти си го разсъждаваш. Всичко, което пише, верно всичко. Верно? Верно. Всичко е верно. Така. Всичко е верно. Значи няма и извращение в това, което се пише. Тук, който пишува всичко, тия хора да пишели всичко, да пишели, което това. Няма нищо лъжа. Няма лъжа, нищо. Няма лъжа, няма нищо лъжа. Няма. Кажи за вестник на това, там пише друго, че... Това може. Оти в вестниците пише едно, тук пише друго. На кой да веруваме ние? Вестниците повечето лажат. Има и верно. Ама това не лаже. Тук това не лаже. Гоце Дачев, че се е говорил за Македония, говорил за Македония. И меховисти ти го предаваш, се е говорил за Македония, се е говорил. Ванче Михайлов, каква му била целта? Тук, ако в вестниците пише най-различни работи, ние не трябва да веруваме на журналистите, ти какво разбираш? Ванче Михайлов, за какво се е борил и защо и това е предбегло? Какво се е борил, така че е сметал, че да се освободи Македония, да си е самостоятелна. Така. И това каза направи да ви кажа, когато цар Борис, когато изгони комисията от тук, там са казали тогава, Европейска комисия. Не може да се България бунтува да се вземе Македония към България. Македония, вика, може да се освободи един ден да си е самостоятелна, а нека на България. Това го са казали там. Европейска комисия. Никогаш не може да стане казва това. България да дадем на Македония, да дадем на България. Македония, вика, може да се освободи един ден, и тя ще бъде самостоятелна. Нека да България. Кажем там. Когато изгони комисията. Да благо. 13-та година ќе изтече договор за разделението на Македония и може би големите сили ќе помислят на ново по този въпрос, да сме живи и здрави, да видим действително Македония свободна. Щом му изтича този 100 годишен договор за разделението на Македония, да видим обединена. Искали, не искали, България трябва да си даде нейния дел, Гръко също. А и политиката върви натам да отпаднат всички граници. То отпадна границите, ние македонците това искаме, нали? Да няма граници. Ти какво разбираш? Възможно ли е това? Един ден под
под напора, под натиску на европейски държави, да видиме Македония е отдална държава. Според тебе, ти какво мислиш, така го кажи. Я мисля така. Ако има правина, трябва да освободи. Ако не си служил с кримината, не ке се освободи. Я така. Ако има правина, трябва да освободи Македония. Без война. Ако не си служил с кримината, не ке се освободи. Точно, съвсем точно заключение. И може би няма да има и мир така твърдо на Балканите. И то не ке, ако то не ке има и мирлък, ако се държи на кривината. Така, ако се държи на кривината, няма да има и мирлък. Никакъв мирлък. Ако си отстъпят свободно всичко, сърбите и гръците, сърбите отстъпили вече Вардарска Македония. Така пишува вестник. Така пишува и е верно. Верно не. Отстъпи. Вардарска Македония е свободна. Само сърбите в България... От тук се чини ина. Това е. Кажем, че си има и македонски президент. Казах, ако има правина, трябва да освободят. Без никаква война. Ако не се служат с кривината, не ке се освободи. Не ке? Не ке. Така. Така разсъждам я. Ти е ясно, че Македония си има президент. Така, да си има частен президент, да си има. Така. Със всичките му наредби, както е една държава. Митинг се направят. Викам, пуста да им остане митницата. Според мен да аманат тази граница. Че освободят границите се освободят. Ти се освобождава границите. Ама ако заминеш къде Гърция, трябва да внешиш 1000 лева на митницата тогава и да ги тя те пуснат. Така. Ако няма тази граница, я ни замини къде драма надолу. Ако иска драма, ако иска Скопие. Така. Я така момето мнение. И така трябвало да е. Така момето мнение. Там малко така да имаме до Охрид. Дали тя е го... Късмет. Ако има късмет. Така. Ако има късмет. Ако има късмет. Да съберем пазара до деба мачо му. Ще вземе един маличко рейс, таков, да не ни пречат много, колко мога да янеме, от тук до там. Така. И ще му изкараме един сфалък до Охрид. Да даде Господ. По-скоро да стане. Нека, дай Боже, да стане. Да им да назренаме отатик. Така да опознаваме нашия език. Да запомня, я да запомня. Ако съм стар и да запомня, я тази свобода. Това можем да го направим. Така. Можем да го направим това. Може да го направим. Стига да не сме рекли. Можем да го направим. Сега ще използваме, сега, че има малко, не малко, има малко шанс. Уж сме демократична държава, така. Има малко и изгледи. По-рано беше цензура, градеж голем. Но сега има малко шанс. Има малко шанс, да прилипиме отатек да се поразкараме, така. То не ни трябва за повече, за 2-3 дена, 4 дена, тия човек да види до Охрид, до езерото, за Вратини, Скопие. Човек да опознава поне нашия си край. Имам желание да завъртам до дека Македония граничи да видя какво това. Додека се простира. Дека се простира. Вече ние там до границите, не ни трябва да там не може да опреме. Ама поне това, което ни е позната. До Скопие ние бърнемо. До Скопие, което ни е познато, до Охрид, до Скопие. До Солун диеме. До Солун диеме. Това, което ние си го знаем. До Скопие може да е, Солун може да е. Я Солун къде е? Солун викат по-близо отколкото София. По-близо. Не знам, не съм отдел до... И София и Скопие са по-близо. Ама може и по-близо. Така, действително се е така. Каква е тази Македония? Ама, кой е против?
който не му изнася. Който не му изнася, те. Той е против, че няма Македония. Как така, хората си са дали живото за тая земя да има една държава в този свет, Македония. Са направили какви ли не поразии, за да докажат на свето, че тук има една държавица на Балканския полуостров, която заслужава внимание и да се оформи като държава. Да признаят за държава. Ето вижте кажува. Държава, Македония, века вестниците се печатат навсякъде. И в Америка, в Австралия, в Америка, в Франция, Германия, навсякъде. Пише вестниците, че македонците искат да се освободят. Пише го това навсякъде, тази книга пишува. Всякъде е разпределена Македония да се освободи. Ти имаш ли някакво скриена някъде някаква книга, която не е била не е за покажване на всякой? Което се отнася до нашия край тук, македонския край. Нещо, което не е за пред човеците. Да е тимарно някъде. Я четех в една книга, така. Александър Македонски, когато бил, това не е пи, това си и нищо не било. Така де? Те отива с неговите телеси, има негови войски, бърдинци. Отива на разотка някъде. Там мислих, че е било нашия чифлик. Отива на разотка ли е бил, на полов ли са били, ти полов, не? Така да? И сега се върнали веке навън, гледа на една поляна, един човек прегърнава една цигулка така и спи. И той дошъл при него и почекава така и казва: ти спиш така, бе, не те е да страх, спиш така. Он настанава и казва: може ме е страх. Аз съм Александър Македонски, от мене трепери цял свет. Он е рекал, почудил се така, ба рекал: верно е, вика, Ваше Величество, че от вас трепери цял свет. Ама ти, вика, може да спиш като мене така, вика, аз съм легнал тук, кой като замине, подмине, никой не го е страх от мене. Ама и мен не ме е страх от никой. А ти водиш с тебе охрана. Той пак почка в ръве. Момче казва, ти живееш и към много по-свободен живот от мене. От мене търпели цял свет, ама мене ме е страх да бъде без охрана. Ама тук едно има важно, вика сега. Ти докато си жив, името ти е живо. А моето име няма да умра, Александър Македонски. Александър Македонски ще живее, докато свет живее. Я го сега. Александър Македонски днес се слави и днес. Ти викай, докато си жив, името ти е живо. Умреш ти и името ти умре. Моето име няма да умре, вика. Александър Македонски живее, докато свет светува. Ей, днес се слави. Верно това. Така. Това не е приказка, това е верно го. Ето е верно. Това не е приказка, това е верно го. Един човек, щом получи известност, той е известен, ма под охрана. Той ще се вика до нужди, кои иде и той е под охрана. Така. Ама неговото име вече се слави, той дали с хубаво или с лошо, неговото име... Който е с хубаво, не е с лошо, той ще продължава. Той ще продължава. Александър Македонски се слави и днес. Той си спи спокойно, никой не го знае. Никой не го знае. Затова. Той му казал. Затова гадулката до ушето и навали години, никой не го закача. Така, верно. Така. Това са едно поколение, което не е запознато с историята на нашия край. Сега ти си 95 години и паметта ти е завидна.
Така. Евала ти. На памета помниш всичко. Я помня всичко, бе. Ти какво ти пожелаеш на това нашето поколение тука? Да осъзнаят ли, да обичат ли нашия край? Въобще. И да милеят за Македония. Това иска да се знае от всеки един, който утре те види там некъде на снимка. Така. Един път и да рече: деди ми им по това, дедо Благо, като на толкова години, айде го чуваме, път той какво ще ни каже за Македония. Какво ще ни каже той, ние да тачиме ли, да уважаваме ли, ние македонци ли сме, какви сме, що сме. Това какво ти пожелаеш и ти какво ти кажеш по това въпрос? Казах, че който македонец желая така, аз се разправям с Таруш Кочовер. Той иска много да знае така. И той е против Македония. Той вика Гоце Делчев, Яна Задански, такви и други воеводи, те се вика от Кукуш. Това Кукуш е вика проклет град. Все са оттам македонци оттам. Бе, ти си се говори за Македония, бе, иска да много знам, и той е против Македония. Това град Кукуш казува, излазат лоши човеци излазат. Яна Коце Делчев е оттам, не знам кой каза още, трета година додала една англичанка тук. Кремени обидели, ако ти изгоря тогава, тя една англичанка, мис Тоня се викали. Така. Тя давала на всяко кашта, колкото чест, по една лира. Ако има 5 души чести в карта, 5 лири. Колкото чест, толкова. И дечки дръи беше давала. Мене беше дала едни панталони, такива целокомни. От тук палто, панталон. Така. Ти стоите и тук палто, и тук са мушно, от тук гаш. Така. Тук е за копче, и тук и палто. Да, като всяка му викаме ние гъщеризон, удолу. Аз съм дечки, отдавта е настапено така, ти се пресене, речи това така, много така. Я го. Я такви път го една секретар жена. От Мистон. Невала беше на дечки, дели в много. И тя сгради село. И ти си закачил от това. И аз закачил от това. Древен дела. И нашите бащи, моя баща, майка ми баща ми, и аз за 30 са били, 3 лири дала на нас. И Чичо имах, и тия бяха, и той имаше, двоините с баба там, и една щерка имаше. На него 3 и на вашия баща 36 лири. С тия 6 лири са градили кашата. Тая кашата се е това на Здравчо Балтия, старата кашата. Племте, аз запомних вашата каша. Наша каша, де. Вашата каша? Наша каша, ислямска каша. С нея са сградили, с тия пари са сградили кашата. Тия 6 лири са сградили тази кашата. Това мистер. Това казах. Който желава за Македония, той вика убава, който не желава, той вика не чини Македония. Но... Тодор Чедар бе тук се разправя да бе жив и той вика, каква Македония бе? Няма Македония. Това наказуваш има Македония, се затворят. Моето ме затворят. Да, ама Чавдар е дядо Иван, де. И дядо Иван и она... Така да, ти един и други... И ти бе една боя. Бе една боя, и ти бе ятаци. И Джугдана тук. И Джугдана. Това дето си настанил ти тук. И дядо Иван Чавдар и она и Тодор Чавдар. И дядо Илия, ти бе една боя си ще тук. А според тебе, тук дето си седнал, в тая кашта, бай Благо, защо го утрепава? И я не знам защо го търпава. Ти си се изтърпава, ти си.
Козаревата го рани, па го трепа. И то... Ти нещо да си почул така да е имал връзка с Македон статик, с Сърбито? Той го вдига в Сърбия там с Тито. Те пиши, може да не имал там мнение, Тито му напали малко акъло, Тито. И да дойде тук една даскалица от Сърбия. Милица, тя била тук на квартира. И той беше, как края се беше обърнал, къде Тито се беше обърнал. Това го трепа, се беше обърнал как Тито. Я така знам пък. Да, бе, ти си по-голем от нас, я тогава съм роден. Така, я не мога да знам, аз затова те питам. Как Тито се беше обърнал, за това го трепа. А Тито, както стана тук комуната, след заедно се комунизира Сърбия и България. След се комунизира, преди това разтори това. Беше казал така, ако караме така, тази комуна, ще дойде време, хората ще нагонят с камъня, казва. И разтори комуната, ще преди това разтори. Разтори, зелен дошлук. След това напред, преди това разтори. А он беше итърчек. Тито. Така, не е като нашите... Нашите говнари тук. Дали той е дал свободата на Македония? Това ти кажа и друго. Това цвек Филие беше висер тук в Гоце Делче. Те оди в Сърбия и седе, като отстъпи в Сърбия, той дойде в Нараков тук. Така. Това Джоро Никола и Митър ушли да видят това на Илия, Цеков Илия. Вие не го знате Цеков Илия. Знам го, той ми е кум. Шаранден. Той ми е кум. Кумте, да. И още си е жив и е много умен, между другото. Не му знам адрес да му пита, да му пише едно писмо, да му пише това мерите. Имаме с него. Той е рекал така. Иди кажете на Байблаго Ислямов, на Джоро Митър и на Никола. Дие да помогне нашата майка да оберат от взето, че мен не ме пушат, казва. Ме мразите им, па не ме пушат. И те на Никола и Георгия дойдоха тук, рекла, абе, Байблаго, или така каза, дие да помогнеш на Баба Илинк да оберете от взето. На Баба Илинк. Баба Илинк, Сетко Баба Илинк. Така ще беше не. Знам я. И аз запомних. Запомни. Я варвар тюх. Белеме там водето. Тук на такава, на Баба Илинка, тук такава на дедо или Калинката така. И приказваме за политиката нещо. А девети веке това. Деварата. Те вика. Гръците вика така. Я, Русия, къде е тук? От да не сме ние като них. От на него как ги своето. Така. Я му викам, Байлия, една дума съм чул Итър от дедо Неден Балтов, ама тази дума я са казали гръците. Тази дума я са казали. На българина вика, първи викал на мучини. Той втори викал мучини, ама втори викал на шини вика. Той първи викал. След това, тия нашите комунисти викам, това първи викал. Та после на кой ще стане, да се знае. Благо, ти не разбираш нищо. Русия не може да командува никой вече. Рекал, това ако сега първия. Кой ще стане пълно така, не се знае. Я след това акъл, я това я втора акъл сега. Малко дич. А това акъл да ми бил тога. Да, ама да не е... История тога. Ама да не е имало чепарка така отгоре. Ти си го направи, ти си го разтори. Така да е, това от ясно по-ясно. Ти си го направи и ти си го разтори. Ти видя, че не чини. Ама видя, че не чини. Я това Илия Калинкович ще умря младия.
Те беше най-голям комунист. Е така да? И тук преказваме там от банка на тази клада там на... Те да се разболее малко, те се изкажат, тайните изкажат. Те видят, ще умре вече. Те вика, бай благо, до сега да беше чинил и нас, те ще дадат каменица. А я казва, Ричард, мой така преказва, бе, ти си най-големи комунист. Това не бива така да го имаш. На тамбура вика. Нека кара, още 5-6 години, повече ти кара. И то кара 5-6 години, толкова разтори се. Те знаеш, и се избира там на събрание, Ти знае. Ти знаеш, че кое. Ама не че да го признаят. Това е лошо. Това сега. Ти знае кой ти стане, не че да го признаят. Ти си, докато бяха ти, Батайса или Вайките, Батайса и Нивия, трактор завари тази година, тук така, тук березата, той не може да завари тук, той завари тук така. Там от Тайяса. Дето може да фане. Това от Тайяса усе. До година завари по тук нагоре. До година по там така. И до година нивите Батайса. Ливайто в каменица долу, не край Батайса стихте ливайте. Темна и лага темна. Това не теге се. Какво направих има от това теге? Никакво. Частният чак така не оставаше, бе. Частният чак завари от междата на завари междата. Да ме става напред. И се признава, че рече. И той или който кажа, поемам към, след тя ще викам, без че ни дат, всеки е дат камеца. Ти тя ще ми дат, но тя ще ми се отрепали се. Ти не дава да се каже това на изчалци, много това на този, кой спри. Ти това не дава да се каже. Тя ще ми се отрепали. Той да се освободи, викам, без полза веки. Е така. Я така. Сега се е почух. Тая кашна да знае добре, тя знае в много нещо тая кашна. В много знае. Ама не може да вреди. Ма не може да вреди. Тя да знае да вреди. Тя да е имало нещо, нещо да запишва така от стените. Да снима. Тя ти каже в много работи. Тя ще каже много работи. А не може да вреди. Така. Дедо Бърда, ние вреди, дедо Коста пак хара там на въртиста вреди така нещо. А па дедо Бърда дойде оттам па там на един така шугор, това беше Бърдова градина. Тя беше Кяйова градина, наше училие Кяйов. Сега училие Сърдина нагоре та подава на Бърдова. Дед Георги завъртя така бобо отгоре, па дойде отдолу, преписва, па вика. Това нашия присъд знае, много нещо знае. Ама не може да вреди. Па той и Бобо вика знае, и Бобо знае. Сега я вика така, как се знае много нещо, може да вреди. Може да вреди, тя знае много работи. Тя знае много работи. Питай така, дали ти дойде хубаво време за този народ, така как мисли той? Ти според тебе от това положение, да сме изпаднали се, според тебе може ли да се оправи или не може? Така, какво мислиш ти? Може. Ще дойде ли това време на келе, така, какво асимилираш ти си го представуваш това да направиш? Ще се оправи ли на келе, то... Аз съм повечето наклонен, ще го правим, а не ке бърже. Я е бърже. То и ние така нещо мислиме. То не може да не се оправи. Ке се оправи. Що се заинтересува другите държави да пишат вестниците, че Македония иска да се заводи, няма да бъде направено това. Ке се изпълни това, може да мине още 10 години, ма се освободи. Я така предвиждам. Дано твоята прогноза... Може да мине още 10 години, но Македония се освободи. Дано твоята прогноза и твоето предположение е верно. Така. Я така мисля. Така мисля. Да сме живи и здрави. Живи и здрави. Да се види. Ама че го бъде това нещо. Не може да не го бъде. Тя ще го бъде. Дано. Дай Боже. Ама
Я не съм жив да видя. Да, ти почекам. Не се зна. Чекам. Не се зна. То не е, тая работа не е по желание, он е докато е Она рекал. знал горе. Она знала. Еми я представи си, че ти е дал още 4-5 летки живот. 4 по 5, 12 години. Достои още 2015 и 20 година. Значи ти викаш след 10 години. Ти тогава още оттам те караш още дълго време. Та това че му я на някой рейстъл, тади има да разгледам она големия идиол от Атик на Охрид. Да разбереш дека Македония е и че това... Чурте Господи. Така. Да се живи дече и доктор. Аз съм гладен, моабите не може да приглади. Всекой човек не могаше да направи моабит. Еми те не можеш да направиш. Той не разбира това, което го издам. Той па не го разбира нищо. Не го и интересува. Не интересува това. Това интересува. Не го интересува. Тъй на... Може би Дедо Благо е най-възрастният читател на вестник Народна воля. Не се струва, че е напълно възможно. Напълно възможно. Дедо Благо! Я мисля, че ти си най-възрастният читател на вестник Народна воля. Ти си редовен абонат на вестник Народна воля. Да, и си го четеш. Аз си го чета веки. Редовно. Евала ти за това? Да пожелаваме здраве на Нека ти пожелаеме, защото това за нас е много любопитно. Ти си най-възрастният човек, който чете вестник Народна воля. И го чете с интерес. Аз съм най-старият човек в това село. В селото си най-старият. И най-важното, че той има и стари. Нашия дедо Манил също е от 93 години. Но той не го интересува вестник. Не го интересува. А мене ме интересува. Тебе те интересува. Това за нас, това е любопитно и това е интересното. Мене интересува много. Това е интересното. Ние се разправя с нашия зет Митко. Нашия зет Митко. Внукоте, Штранковия или? Штранковия Митко. Така. И те вика, дедо, ти си изравнил тази Македония. Да, ти тази Македония, пътя не знае. Така, зете. Все едно. Реко, за тебе, каза, мен не е така. Мене ме боли, викам тук, знам, че в турско време моя баща одаше и моя чичо ода в Таршус, зимно време, тази граница не беше. Мене вика ме боли това нещо, да съм мана тази граница и тук, тогава ще ми замине тази болика тук. Мене тази граница не е, ятна не е тази граница. Ще е крива тази баница. Крива ми е, викам, Орда да не можем да имаме надолу, я къде да имаме. Драма къде да имаме долу. Това са ни тръни за нас тук. Всяк се освободи, границите свои. Всяк се освободи, иска да даваш така. Даваш пари. Иска да си платиш. Иска да платиш. А ако няма... никога не време. Драма надолу. Една голяма разлика тук, да я вига. Има територия без граници, от това по-малко нема. Дето искаш там врави. Границата се отвори. Има стопанката ли в границата. Яга че плащам, викам, тук на нашите ватъкчи и по-там па на гръсте да плащам. На 2 месеца да плащам. Я така да. За мен, викам да се мана тази граница тук. Това ще ми е драго. Ще се надаме да видим Македония свободна без граници. Без граници. Македония е свободна без граници. А Македония няма нужда за граници тук. Няма нужда от граници. Каква е тази граница тук? И отново Македония, два Македония, граница тук стори. Това като един гърдеж. Си турил само да чуваш от овците и от козите, да не влеят там, да пасие твое. Това съм малко това градеш тук. Разбира се. И аз това моето мнение. Точен си и така трябва да стане. Прав си. Живи и здрави, прав си. Трябва да стане. Аз предвиждам. Може да замине още 10 години множество Македония ще освободи. Няма да седи така. Няма да е така. Дано
Дано дай Боже, е на твоите. Я предвидам така, аз много 10 години. Та, вред живи и здрави, да видиме, че е така. Ако сме живи и здрави, се патим за ръка, ти да бе коледе. Така. И ти имаш кола, ти ме тията кола. Те ядаме колата, те туриме. Ма се дълче е спал там, така. В твоите си кашта, моите. Старата кашта. Я забори това да ви кажа. Байсърфи пръшкови. А вие не го повече байсърфи пръшкови. Не тя го ние сме млади. Това кашта и това са каперик, тя беше негова кашта. Пръшкови. Те беше голем човек. Дето беше кооперация там, магазини. Да, беше негова кашта. Той направи чарк горе, па много строви. Комунистите го строили чарко. Беше стабилен човек беше, ма. Бутнава му чарко. Комунистите му бутнава чарко. Тоест това се вика и Сърфинов чар. Сърфинови, тази вика Сърфинови пак. Той не прави пак. Той не прави един пак от лиши ред до горе до чарко. Един пак, нагоре. Един пак усъкта нагоре, направи. Кажи се за Гоце Далчев, дека спал. За Гоце Далчев, дека спал. Гоце Далчев, бай Сърфин и бай Мялко Газареви, Палеви. Имаше един Родлов Ризо, Родлов Кост, Родлов Ризо имаше един, Родлов Танас, един, Кудов Коста имаше един, те отиде сбега в Америка. Тия дойдял дома, бяха 6 души четници. 6 души четници. Изпекал един овин голям, повна един църн кот голям. Отдра, има пеш, имаме в кащи. От това, нашата каща на Милушовата от това, имаме пеш, тази бутнава басета. Изпекал в пеща това кот голям. Вече се събра 6 души четници бяха. И нашия баща, и Чичо Илия, Чичо има Илия, Настоян Балтият, негов дедо. Чичо, Радо Станас, Радо Хризо, дедо Миялко, дедо Сърфин, се събра. И трия на масата така, един кош с купчи, едно буре има, и той си тук бе се развали вече. Сбира 40 кила сбираше. И бурето турия на един стол така, а нямаше чекше ми. Я черемеса, едно кюпче имаше толкова, едно кюпче, напане едно кюпче на това, това едно кюпче, едно кюпче. На всякой човек по едно кюпче изпие. На чубанче и купанче. На купанче. Вечерта, на утрото си вденова дома. Тие четници, Гоце Делчев. Я казва ноги на тия, не ме веруват. Денова си дома. Това са били четници. Четниците бе, четници бе. Четниците. Значи на Гоце Далчев четници. На Гоце Далчев четници. Така. И той бил там, не го познавам. Той бил там. Ти ми казва се. Утром денова дома. Тия четници. Денова дома цял ден. Па нашия баща вика, там така това пекларска кашта, това дев сържен, там тия кашти, тия нямаше. Това е градиня. Ние сме децата играме си там, топка си играме така. Нашия баща вика, един така си иди децата и гледай оттатък, ако виж някой турски, ще идва да ми караш. И аз си играта на децата, от време на време погледаме така. По едно време видях татка на Янивото лема една тумба така, тумбишка. Така. Да минат турци, изкочият там Янони на конята и оттам много ля по-равно котналка да чат така. Я бар напуснах децата там, тръча дома, като се съм заехтал, викам, те баща виках, оте бе така тиш. Викам, от татък и да минат турци. Дека видях. Викам, татък и на Янивото на тумбишка, там ми видяха. Да наказуваш, че тук има комити, че ти очека език усетне. Ще езика език, да наказуваш.
И бара вика, броби на мака, стиги децата, да наказуваш нищо на децата. Я бара излязох, тома я излязох, я ти зашлях препакларата карта, до мене турци. Стражари, вики. На Бреници имаше кауш, там, турски пост там же, кауш го вика, там долу да тие. Дойдоа дома, понаа кажете комитите. Втаа да ја па... Влезоа по тие? Па тие, турците влезоа, да. И ја помня, нашиот баща реши на комитите, тука и се отавата сега, нема никој да... Ја ќе ве закрушив, да, скатанци ќе закрушив. Ако рекат, отиде куќа, река, таа да ја на брат ми го нема тука, те да не работа, а нема да ја да ја. А чудо. Хвала да ја от твои спате, ќе ме носи. Те, наши баща, имаме 2 крави с млеко. Којето и тури в двор, 3-7 да едат, па е ник напражил едни тигани јајца. Имаме кошки, јајца и млеко имаме, нарани и напоим, па отидоа каде општината. Општината ме вика Бедлико. Отидоа каде Бедлико. Там некако прави нешто, след некој време, там сврши си работа, врна, закара си коњето, отидоа си така. Вечерта па заклава еден брак, па јадова изедава чарави, тие комити. И јас заспах, помня, че нашата маќа ми, бе дете му, наша маќа му чекна у чаравите, толка една престрелена, вика, јаш ме, јас заспах, ми евентуално те води, со не е по-блако. Утре го станах, ја терам чараве, тие викат, баш сърфин изади кокојот, не нема се. Нашиот баща беше кмет тога. Те казува на Чичо Илија, на Чичо, мал Чичо. Бачај, Гоце Делчев го се обиди. Де бе? Не пали го сика. Дека? Абе, некъде. Надолу, Серска баница, там е убие неке. Чичо Илија вика, това за последен път вика тука, да спав нашата каша, да го допълня, вика, да помня. Така, спал тука. А той е по-рано спал, ти не знаеш това. Ти си слушал от баща ти, че е спал във вашата каша. Не, я помня. Абе, не помня да спа дома. Не помня да казвам, че спа дома. Да не е объркано, той да е ръжен 1891 година. Всъщност 10 години да... Може да е объркано. Защото бил дете, който се игра с... Ти помниш ли, че Гоце Далчев е дождал у вас? Не, виждал да го. Того си виждал? Я не го познавам. Чичо каза, това е последен път, вика, спа тука, вика, да го видим, да го запомним. Чичо казва на моя баща. Спала в нашата каша. Значи има нещо... Казва на Чичо Илија. Бачай, Гоце Делчев го се убили. Дека убие Серска баница, там негде. Питай го колко е бил така голям като дете. И ти гордо колко години си бил тогава, когато се разправя? Аз съм бил на 3 години, 2-3 години съм бил, 3 години. Ама помня, че бе спал дома. Той на 3 години и половина, 4 години, дете си помни. На 3 години съм бил, моя. А ти в 3-та година горал селото. Селото горал в 3-та година. 3-та година? 3-та година. И аз съм бил тогава на 3 години. Ама помня, че вечерта, на маса събрава много учеци. И ние, комити, и Дедо Сърфин, Байми Елко, Худов Коста, Ролан Призов. Помня се като днес. Дете бе, я помня. Може да има и феноменална памет. И си да помня това, че... Толкова много са, възможно е, но година-две се ми струва бил по-рано ражен. Или точно 900-та? Чичо Илија, че наши баща казва Чичо Илија. Той за 900-та
Да, веќе тоа е запишено, но при тая памет за да помни, това значи... Децата помнат много, децата помнат. Това ми е ясно, дедо Владо. Ясно, ма... На 3 години, ма помня, че нашия баща каза, че ще ли така. Бачай, Госев Делчев го са убили. Дека бе, някаква селска баница долу. Тогава не си бил на 3 години. Може съм бил и по-голям. Дума да настана. Ти за да помниш... И селото е запомнил. Това тук. Ти и селото, когато горело, запомниле. Я помня, нашите места бегали, бяме на планка. От наши... На Стоян Балтиев, неговата майка ми е прабърчетка. Бяме сватщина. Така. Хората са бегали нагоре, а нашата и Балтиев не са бегали нагоре. Те се крили као планка там, къде ручеви са надолу там. Но ти нещо да си запомнил така от тоя палеж трета година, като дете, да ти е останало нещо? Я не помня нищо това горе. Я помня, че пролета града е кашта. Трета година града е кашта нашата. Това за полиция. Имаше двугелия града е това поле. И помня, че на планка, на планка се зимвали през зимата. Така кашите се изгорели. На планка там се Балта и нашите и Кяйова, там са зимвали. Не са бегали нагоре тия. Там си се зимвали. Така. Повече пролета нашите са ушли да сеят каменица месир. Баща ми и майки ми са ушли да сеят месир и чичови. Па мене ме се остави там. Балтова Баба Петър, дед найде неговата майка, тя бе, Баба Петър нашата майка бе прави бършети. Ме се остави при них, па тия ручат. Аз съм дете, така тия ручат на дедо Ангел и на дед Найден баща им, дедо Илия го и каза. Ручат, колибът това ручат. Аз съм дете, така съм мерка. Дедо Илия вика на дедо Найден, дедо Ангел и не баща. Дед Найден, дедо Ангел, запомните ли вие Балтовите? Не. Ние помня. И бяха големи чести идри. Дедо Ангел и дедо Найден и баща им, дедо Илия го и каза. Ручат от една така. Дедо Илия вика, дека мах ти бе, на мене вика. Я викам, тя отива в каменица, ще прави там, ти сядат комарица и сира. Я съм викал, сядат комари и сирта, комарица и сира. Я това си го помня, като днес си го помня. Па дедо Илия вика, това го направи някой чеканар, не може да рече месир, вика сира.